Най рекорден е 87. Продължаваме с следващия участник. Можеш ли да направиш 70 лицеви опори? Може би не, ама... Чисти колко? 40-50 сигурно. Давай, искам 55 лицеви опори да ги направим. Почваме, давай, почвай. Разшири ръцете малко, така не е честно. И напишете в коментарите дали ги прави хубаво. Давай, 1, 2, 3. Ама те са половин килата. Не. Цели бате, давай додолу. Давай, 1, 2. 15, 13, 14, 15, 16. Прави ли ги хубаво? Я напишете в коментарите. Хубаво ли ги правиш? Да. Пак си събра ръцете обаче. Пак си събра ръцете. Давай, разширявай ръцете. 6. Давай. 6. 6. 7. Това беше. Приключи. Напълна се. Няма лъжа. Взимай бата да се черпиш. Да напомпаш баниците. Ти колко килограма си? 57. Бая ли си ви направи? Заповядай, братленци. Благодаря.